Координати. Таймер. Поканата е ясна. Твърде ясна. Гениално, но арогантно. Всеки сигнал остава ехо. Тестът беше брилянтен. Проектиран да намери конкретен тип ум, моят. Но не можеш да излъчваш такъв сигнал, дори и криптиран, без да оставиш енергиен подпис. Не можеш да запалиш кибрите на клечка в тъмна гора, без да привлечеш мутци. Въпросът не е дали някой друго е засякал. Въпросът е кой и колко бързо ще реагира. Searching for high-priority encrypted traffic. Търсенето е лесно, когато знаеш какво да търсиш. Не търся НАСА. Те все още спорят дали е космически шум. Не търся армията. Те чакат заповеди. Аз търся призраците. Отдел X. Разбира се. Правителствените чистачи. Хората, които не задават въпроси. Те не разследват. Те овладяват. Те не знаят какво е сигналът, но знаят къде е. И за тях всичко непознато е заплаха. Те имат хора, имат оборудване, имат заповед овладение на всяка цена. Това, което нямате покана. Те отиват там за плячка, аз отивам за среща. Много са бързи. Отдел X вече са на локацията, на която аз трябваше да бъда първи. Най-вероятно са поне дозина въоръжение. Тежко въоръжение. Така като се замисля си, беше по-добре да си отговарям на коментари и да се намирам хора в TikTok, ама пристигнах. Сина са бързи, трябва да им се признае. Вече са обезопасили периметъра. Невъзможно е да се влезе. Невъзможно за тях.